Когато една компания подкрепя култура, спорт и големи обществени събития, какво според вас остава за града? За града остава всичко. Аз много пъти съм казвал по тази тема, че бизнеса може и да подкрепя в тази насока спорта, но когато държавата липсва на много места в спортните събития, и най-вече при младите, при най-малките деца, развитието на спорта се подкрепя от бизнеса. Но то никога не може да е на такова ниво, така както би било помогнало, ако държавата е намесена. Специално за нас това е изключително важно, че то се случва в Бургас. Хората свързват Азимут със строителството, но това не е първата инициатива, към която се включвате, мащабна голяма инициатива. Кое ви мотивира да участвате? Винаги аз и моите колеги от Азимут, целият екип, сме мислили на първо място, когато става въпрос за такива събития, би било дали културни или спортни, на първо място никога не сме мислили комерциално. Комерциалното идва от това, че в крайна сметка, когато държавата няма на много от позициите в спорта, тогава бизнесът се намесва и прави плахи опити това нещо да се развива. Като цяло мислим в тази насока основно заради младите хора. Заради това да има развитие, да бъде популяризирани правилните начини на употреба на спорта. Амбициите на Азимут е да модернизира града, да го направи по-различен, да го направи по-развит. Хубаво ли е това, че Азимут върви ръка за ръка с боен спорт, който е професионален и развива бойните спортове? Не бих казал, че Азимут развива бойни спортове. Опитваме се да подпомагаме места, където виждаме, че нещата са чисти, искрени и най-вече, че всичко се върти около това да бъде позитивно. Ние не гледаме на бойните спортове и не искаме да се отъждествяваме само с бойни спортове. Помагаме на вас, на Брейв и на други спортове и спортисти и така нататък с единствена цел тяхното развитие. Участвали сме в най-различни, основно детски и културни събития. Това за бойните спортове може би тръгна всичко от Стоян преди години, когато той изключително много започна да се изявява и след това срещаме с вас. Тази невероятна верига международна Брейв е за Бургас страхотно нещо. Определено всичко, което се върти около позитивизма, към позитивните неща, към неща, които карат децата, както каза Теодор, да излязат от детските стаи на компютрите и на телефоните и да влязат в залите да спортуват. Едното винаги трябва да съпъства и другото. Не може, крайностите никога не са добри. Баланса, който се опитваме да направим в Азимут, подкрепяйки различни събития, е може би точно такъв. Стоянко Правленски е от семейството на Брейв, така и от семейството на Азимут. Какво го прави толкова специален за Бургас и за вас? Прави го това, че тази роля, която той сам извоюва да бъде един, ако мога така да се изразя, посланик на спортния туризъм. Сега това е нов термин, който се налага и всъщност е много правилен, защото хора като него трябва да бъдат посланици на този спортен туризъм. А иначе Стоян е от Бургас, Стоян е страхотен. Няма неизказани думи за него, всичко е казано за него. Тази година знаете, че той имаше лека контузия, която за щастие отмина и първият му матч ще го гледаме в Бургас. Искам да ви попитам с какво Бургас е толкова интересен, за да се проведе събитие от такъв ранг на световно известна верига Брейв. През последните 10 години Бургас наложи името си на световната бойна карта. Всички знаят за Бургас. Тук се проведе вече Глори, една от най-известните кикбокс организации. 2 пъти поред Брейв, а сега предстои третото домакинство. Това е нашия роден град. Града също, който е роден и световен шампион по кикбокс Стоянко Правленски. Така че за нас е изключително чест да организираме събитие точно в този град. Според вас, какво могат да очакват зрителите и всички, които са по целия свят всъщност от тази годишното издание на Брейв Бургас? Тази година се включват като официални гости 2 министерства, това на спорта и на туризма, защото това развива спортния туризъм. Идват и повече VIP персони. Тази година имаме невероятна бойна карта, която се оглавява от световен шампион на каяно Стоянко Правленски, който ще се изправи срещу представител от Холандия. Имаме Калян Колев, който е в страхотна серия от победи. Страхотен боец. Да, страхотен боец, който е един от най-добрите български бойци. Местната звезда Антони Янчев, който ще търси 5-та победа.
Да, Наско Божилов, извинявай, че те прекъсвам. Наско Да. Божилов, който е една от легендите на бургаски кикбокс, който не е участвал много време в Бургас, не се е състезавал, така че очакваме една много динамична вечер с доста силни бойци от целия свят. Надяваме се нашите бойци да покажат най-доброто, на което са способни. Има и новост в тази годишното издание на Брейв. Вие давате възможност на аматьорски битки преди основна карта. Разкажи повече за това. За първа година сме се разбрали с Федерацията по ММА да даваме шанс на най-така изявените български състезатели, които се състезават по аматьорски правилник, да участват в подгряващи срещи. Ще имаме 4 двубоя, като бойците са така перспективни млади състезатели, които имат доста отличия на световни европейски първенства. И това ще бъде сблъсък с голямата сцена. Може би ще бъдат следващите големи звезди на Брейв и на други големи организации. Интересното, което предстои, според мен трябва да го разкаже господин Карастянов, тъй като това не е просто една бойна вечер. Това е нещо, което той сега ще ни каже, както се казва, в подробности, какво ни очаква. Очаква ни един невероятен боен спектакъл с марката Брейв, като мей-ивентът ще бъде Стоян Копривленски, който ще се изправи с представител от Нидерландия. След него ко-мей-ивент ще бъде Калян Колев, който ще се изправи срещу представител от Сърбия. Интересното на този двубой е, че победителят от този двубой може да атакува титлата в категория 93 кг, който шампион стана Сейт Мелем, който видяхме последния Брейв. Калян изигра един много достоен матч с него, завършиха наравно. Сейт Мелем победи преди един месец представител на Босна, матч за титлата и спечели и стана шампион на Брейв. Така че този матч е реално една квалификация за евентуално победителя да се изправи с шампиона Сейт Мелем. Добре, това какво означава? Че всъщност на 1 август ще видим изключително важни срещи. Да, ще видим няколко топ двубоя, както единият двубой е между Ердисов, който е представител на дагестанската школа. В неговия ъгъл ще бъдат няколко известни UFC боеца. Както... Той не беше ли, извинявай, че те прекъсвам, той не беше ли в екипа на Хабиб, когато се би с Конор Макгрегор? Треньора му. Треньора му беше... Да. Треньора му в стойка. Да, треньора му в стойка е треньор на Хабиб и на Махачев. Те са тренират преди и същи специалист, както и Икрам Алискеров, който миналата седмица победи на UFC в Баку. Той ще бъде също специален гост, който ще бъде и в ъгъла на Ердисов. Ердисов ще се изправи срещу един бойц от България, който е с резултат 5-0, не е побеждаван до сега и този двубой се очаква изключителен интерес въобще в целия свят, защото двамата бойци са доста класни. Представител на Дагестан е с рекорд професионален 12 победи, само 2 загуби. Шампион на Азия за аматьори, така че българина е свалял в нокдаун една от най-големите звезди в лека категория Мукаев. Браво. Мукаев е не побеждал на професионалния ринг, имаше доста мачове в UFC, там имаше неразбирателство, но този матч с Мукаев е доста известен, доста популярен от факта, че нашия представител Николай Атанасов от Монтана го беше свалил в нокдаун, така че този двубой срещу съотборник на Мукаев ще бъде доста вълнуващ, доста интересен. Все пак представител на дагестанската школа срещу представител на българската школа. Отделно имаме един матч, който е пак един представител от град Варна, Дилян Георгиев, който е световен шампион, двукратен световен шампион за аматьори. Ще се изправи с представител на Хабиб Тим, който тренира с Махачев, с Хабиб, под вещото им ръководство, готви се при тях в Дубай и идва специално за този двубой с представител на България Дилян Георгиев. Така че българските бойци не ги очакват лесни срещи и затова Брейв е толкова специален, защото всичките бойци, които участват, се готвят на максимални обороти в различни точки на света. И това за мен е една истинска меч, така да кажа, една сбъдната мечта, да видим български бойци да се готвят сериозно на лагери в чужбина и да се бият в България. Всъщност аз мога да кажа няколко думи по отношение на бойците, които идват в България. И така, мнение сред зрителите и сред феновете на бойните спортове. Повечето бойци, които идват от други страни чужбина, в България са малко под нивото на нашите, за да можем, видели, нашите да се бият спокойно. Нали, тук това нещо не съществува. Той не съществува, защото ето всичките българи, които ще участват в файт-карта на Брейв. Бождар Иванов ще се изправи с представител на Англия, който е 2 победи, 0 загуби. Така че повечето бойци, които ще се изправят срещу български бойци, които ще участват с доста сериозни имена.
и бъдещи звезди в ММА, така че няма да им е никак лесно. Селекцията е сериозна. Да, като си има предвид, че от Брейв са тръгнали Илия Топуре и Хамзат Чамаев, нещата са много сериозни, трябва да са Много интересно. Да, и трябва да са наистина много подготвените и за това, примерно, както Антон Янчев се готвеше в Испания, други бойци се готвят в Тайланд. И това е интересно на Брейв, защото наистина бойците влизат в такъв режим на подготовка, в който ние искаме да ги видим. Да. Концентрирани на 1000%, подготвени и да покажат най-доброто от себе си, защото Брейв е трамплин към световния ММА, така че по-добро от това нещо да се случи в България, да имат подкрепата на българската публика, няма къде да се случи. Слава Богу. И участието на Стоян Плевленски като суперфайт, това е прецедент. До момента Брейв не е разрешавал на кикбоксер да участва с суперфайт, просто те познават неговото име и имидж по света. И да се надяваме да е здрав. И да е здрав, да се възстанови. Той се е възстановил, в момента вече активно тренира, доколкото знаем. Да прави спаринги вече в Холандия. Подготовката му върви по план, вече се готвя в Холандия, при Майк, при небезизвестния специалист Майк Песене, който е, може би... Той ще присъства тук също. Той ще му бъде във ъгъла, така че Стоян е на правилното място, с правилните хора, подготвя се да покаже най-доброто от себе си в град Бургас, неговия роден град. Да. Както за първи път в файт карта сме включили една легенда на бургаския кикбокс, Атанас Божилов. Наско Божилов, абсолютно. Той отдавна не е играл в Бургас. Да, той е едно от така емблематичните имена на кикбокса в България. Той е световен шампион също по кикбокс, европейски шампион по кикбокс, така че с един от най-титулованите български състезатели. С голямо нетърпение той самия се подготвя за срещата си в България. Той ще се изправи с представител на Украйна. Така че очакваме една динамична вечер. Как смятате вие, с какво всички партньори и колко са важни всъщност всички партньори, с които провеждате толкова мащабно събитие? Защото на нас всички ни е ясно, че партньорствата в такава тежка организация като вашата са според нас важни, но с кое по-точно? Всички сте важни, защото ако няма вас, няма да има такова събитие. Едно такова събитие е доста тежко, както финансово, така и за организиране, така че всеки един партньор е много важен. И ние се радваме, че и вие сте така помагате вече трета година. И сме изключително щастливи и благодарни от този факт. Благодаря за което, но в крайна сметка всеки един партньор предполагам, че е важен. Не само ние, нали? Всички са важни, както и вие казвате, но всеки е в различна област. Това има ли някакво значение? Точно така, нашите партньори и тази година, всеки е важен в своята област. С такива партньори нещата се случват много по-лесно, а в нашия случай силните партньори се включват към силно събитие, а пък има една сентенция: съдбата обича силните. Да, така е. Още повече, че вие сте невероятни късметли с невероятната подкрепа на община Бургас, което е много, много, много важно. Всичко да бъде по-лесно. Да, важно е всяка една подкрепа. Ние се радваме, че нашите партньори са професионалисти в техните си сфери и всеки ни помага с това, в което той е силен, който той е добър, така че да се получи един качествен продукт, да се получи едно страхотно събитие, което да зарадваме всички бургазлии. Само да допълня, основно тежката задача е вашата, защото вие сте главните организатори, вие сте виновниците това изобщо да се случва в България и в Бургас най-вече. Дори да е било подозрително през 2023, когато стартирахме, вече доказахме, че можем. В нас повярва кмета на Бургас, в нас повярва Общинския съвет и Комисията по спорт, в нас повярваха и всички наши партньори, а ние сме щастливи, че успяхме да ви докажем, че нещата се случват силно и красиво. Точно това ме прави толкова специални и толкова интересни, точно защото подкрепите различни спортни и културни събития. Аз и моите колеги никога не сме желаяли да бъдем много специални в този смисъл, но идеята е, че отново за трети път казвам, много е лошо, когато бизнеса помага и прави неща в спорта. Тоест, това трябва да е основна задача на държавата, а бизнесът само да подпомага леко и да напътства. Да, но вашата помощ е изключително важна, защото вие като ни показвате, че ни помагате, и други хора също го правят. Така че добрите идеи, добрите неща трябва да се подкрепят. И ние ви благодарим за това, защото вие не подкрепите. Това, което ни мотивира нас, е синхрона и мотивацията, с която Азимут преобразява града.
триото Живко, Иван и Филип и техния партньор Жули. Те правят невероятни неща за спорта, за децата, въобще за града. Бургас е много по-различен. А в Брейв синхрона и мотивацията е същото. Нещо, което си заслужава да се види и да се направи. Абсолютно е така, изключително права се, тъй като Жули е пиар на Азимут и абсолютно тя е основният мотор на всички дейности, така, които се виждат навсякъде. За нас това е огромна чест да бъде с нас. Винаги трябва такива хора креативни и хора, които да имат позитивно мислене към нещата. Морала е на първо място, както и всички наблюдават и в вашите реклами на Брейв, в нашите на Азимут, винаги моралът е на първо място. Това е бъдещето според нас. И не на последно място, от съществено значение, идеята на Жули да облече ринг момичетата като гладиатори, всъщност е прекрасна идея, защото съвременният професионалния ММА, това са съвременните гладиатори, а те са една прекрасна реклама. Имам още един въпрос към вас по отношение на всички зрители и всички хора, които са добре дошли. Имаме ли послание, с което да поканим всички на тази годишното издание на Брейв? Единствената с такива мащаби организация, която стъпва някога в България. Тя е позиционирана в кралство Бахрейн и всъщност е най-глобалната, не най-голямата, най-глобалната, защото стъпва в над 37 държави по цял свят. Тя ще бъде излъчвана и по цял свят. Ако ти би поканил хората, ти какво би им казал? Основното и това, заради което ние подпомагаме спорта и културата, освен културата ни и спортни събития и всички тези невероятни неща, основното е не на насилието. По-скоро господин Карастоянов трябва да разкаже малко, тъй като всеки си мисли, че това е просто бой, това е просто налагане, но всъщност тук имаме един изключително подготвен екип, който показва на всички невероятна техника. Господин Карастоянов, може би въпросът е към вас. Един спортист, примерно като Стоянко Правленски или като другите момчета, които ще участват, им трябва да направят лагери в чужбина, да се подготвят много сериозно, имат по няколко различни треньора да усъвършенстват различни детайли от техниката си. Така че един професионален спортист стои в залата, не стои по улиците и не създава проблеми. Това е основно. И за това искаме да демонстрираме в тези събития, да покажем на всичките, че мястото на бойните спортове по залите, в ринга, в клетката, не по улиците, не по заведенията. По спортиста, който е професионалист, той се изявява само на ринга и в залата. Всъщност Бургас вече спокойно може да кажем, че е измил лошото си име като един град на батките или град, в който се случват лоши неща по заведенията. Всъщност аз много време назад това не съм чувал скоро даже да се е случило такова нещо, което е страхотно и това е целта на събитието. Това е целта на всички, които се занимаваме с спорт, да има повече спортуващи, по-малко агресия, както в училищата, както и по улиците, така че нашето мото е на насилието и спорта да бъде водещ, децата да могат да спортуват, да им дадем трибуна за изява, както е Брейв. 1 август. Брейв 107. Арена Бургас.